Най-големият проблем сред вирусните инфекции през летния сезон са ентеровирусите. Те са над 130 вируса, които имат следните главни особености. И широката публика ги знае, но трябва да им го повтаряме всяка година. Първо, те са изключително устойчиви в околната среда. Тяхната устойчивост по повърхностите, във водите, надминава всичко, което е познато и са близки по устойчивост на бактериалните спори. Така че дезинфектантите не им действат особено добре. А какво препоръчвате? Така, втората особеност, това е, че над 80% от причиняваните от тях инфекции са без симптоми. Това е един голям проблем за епидемиолозите, тъй като тези хора, които са заразени с ентеровируси, те нямат... Тях вируса е на лице, той се размножава, обаче нямат клинична картина. И са опасни, дават поражение, главно в други индивиди, главно особено заплашени са децата. Каква е препоръката? Препоръката е чистите ръце. Човек да си мие ръцете, като се прибере вкъщи и да обучи децата си да си измият ръцете както трябва. Най-щателно. Това е основното. Миене на ръцете с сапун. Второ, голямо внимание е на местата за приготвяне на храни. Плотовете вкъщи, ресторантите. Човек трябва да знае къде отива. И особено опасни са плажовете, където разнасят разни храни, които не е изключено по тях да има ентеровируси. Така че мухите разнасят ентеровируси, специално ако не са добре дезинфекцирани и добре затворени тоалетните, това е също източник, тъй като вирусите се размножават в тънките черва, т.е. има ги в изпражненията, обаче те имат способността да проникват, да проникват в кръвния ток и да дадат някои отдалечени поражения, като асептични менингити, миокардити и инсулинзависим диабет. Това са най-главните проблеми. Очаквате ли някаква епидемия това лято? И... Не, не. Проблема е същия, който си го знаеме всяка година. Те имат една такава особеност, че един и същи вирус в един същи регион може да причини различни клинични картини. Така че трябва да бъдем много внимателни, особено в детските колективи, доколкото децата, разбира се, благоприятното, че децата са с родителите си и трябва да внимаваме за тях. Сега има едни и други инфекции, ротавирусни, които през лятото, но те и през зимата се зарешат. Те дават много тежки профузни диарии и децата трябва да бъдат сложени на системи. Това е единият проблем. Вторият проблем, за който отбелязах, това е опасността от кърлежите, които пренасят бактериални инфекции главно. Лаймска болест, марсилска треска. Те са свързани с местата, където хората отиват на туризъм или, примерно, работят. Това са затревени площи, където кърлежите, особено при тази влага, която има тази година, много лесно могат да се... Те се размножават и могат да дадат поражение. Тези заболявания се лекуват с антибиотици, за разлика от ентеровирусите, които лечението за сега е симптоматично. В момента в болниците има ли поразени от ентеровируси? За сега не. Има отделни случаи на летен грип, както се казва, но по данни на Министерството няма хора с тежки поражения, особено и в детските отделения и така нататък. Обикновено през лятото кога е пика на поразените с ентеровируси? То е през целия сезон, юли, август, септември. През целия сезон, общо взето...